балерина, бе, и па майка. Ама не са дръза топките, моите учени са дръжат. Чуда! Майка ти дай, ба. Ски съдята, бе. Ски укъпеца. Царво, гащик! Какво си легнал? Там, бе? Какво си легнал, бе, туда ти лека ножица, бе. Я става, бе. Не мога да играе. Кой изключи каналната телевизия, бе? Плати ли каналата? Отплатиха, бе. Я, гледай през прозореца. Кой той на покрива, бе? Я, скиви, то с магал краля кабела. Магал! Пусти жицата, бе, мама ти тирна, дай, ма! Дай пушки, дечка! Ето за татата пушката, пушката, как ще го спаля? Мълят се, имам 23 сеганчета, глади ма сега до къщи, бе. Мълят се, бе, пача, и ще душа, къде ви е съмени, бе, мълят се, бе, не се да ма трепиже.